Релакс е създаден да подобри способността на тялото ви да се отпуска и запазва вътрешно спокойствие по всяко време. Съдържа активни компоненти от растителни клетки, които помагат на тялото да се справя с ежедневния стрес. Той помага също така за спокойната и блаженна почивка през нощта. Потопете се в мечтите и сладките сънища с възхитителния тропически вкус на банановото блаженство.